последно време заканите од Бојко Борисов и Божидар Димитров насочени кон Република Македонија го надминува тоа ниво на дипломатска пристојност. Съжалявам, че македонското правителство, въобще македонската държава по този начин подходи. А ние те първа направихме повече от всичко. Мълчахме си за всички разговори, за да не кажат, че има вмешателство в вътрешните работи, в дипломацията. Молихме им се като на приятели, като на кумши. Те просто се подиграха с нас. Оправдаха се. Нали съдебната система казала? Съдебната система казала за една майка с малко дете, че трябва да стои от затвора. Окей. Такава има съдебната система и страяхме. Но сега те от нас ще чакат много помощ за там, където са тръгнали да бъдат присъединявани. Господин министър, сега дали Бугария ќе блокира Македонија при евентуално добивање на датум на преговори за влез во Европската унија? Имаше такви слухови тука во Софија, такви шпекулации, па дури од ваша страна беше кажувано неколку пати. Не, от моя страна не е било. Емисии? Ще кажа какво е било от моя страна. България няма да блокира Македония никога, нито за влез в НАТО, нито в Европския съюз. Защото знае, че когато паднат границите, когато заживеем в една общност, тъй наречената европейска общност, много от проблемите ще се решат сами по себе си. Проблемите с визите, с бизнеса, с ученето, а дори с пасошите, тази толкова болезнена тема за македонците, тъй като няма нужда от български пасош за македонците да пътуват по колко пасоши има добили на македонци в България? Официално от 2000-та година към 20 000. Знаете колко са? Може би преди това още 10 хиляди, значи към 30 000. Знаете колко са там во таа бројка не македонци? Да речеме, имам приятели Пеевичи од Плевља. Не знаем. Или Стојановичи од Дикшич. Два браќа се, има добиено бугарски пасоши. Тие се чистокрвни бугари. Гледате под плаштот на даване на пасоши. Паспорта не прави човек. Това само във вашето мислене. Паспорта не прави човека българин или не. Български пасоши получават и нигерийци, негри, и афганистанци, учили тук, завършили, работили, оженили се или са ценни кадри. 20 пати ви имам гледано во предавање ваше емисии, кога вие вадите документи колку македонци земеле бугарски пасоши, докажувате дека има бугарски корен во Македонија. Вие сте го правили тоа. Има и хора с български корен, и то много. Колку има бугари? Страшно много, не ги знаем колко са. Имате прошител во Македонија. Аз, например, познавам българи. Колку бугари има во Македонија? Ти не ми оставиш да говоря, бе. Ако говорите 15 минути, ова е много за... Ма задаваш въпрос, аз почвам да отговарям и ти ми прекъсваш. Колко бугари има во Македонија? Не знам. Што не направите едно истражување да видите точно колку бугари... Как да го направя? Да престанат овие сите шпекулации, толку се бугари, 2 милиони се, пола милион, 1 милион. Как да го направим? Па не знам, имате дружење тамо. Осуди една жена Спаска Митра, рековте осудена заради тоа што била българка. Така. Го апсија Ники Ризински, го фатија со мито, излезе рече дека бил приврзаник на Ванчо Михајлов и на бугарската, дека е бугарин од Македонија, и дека за тоа се. На крај ќе дојдат студентите на Машински факултет кои не полагат математика, ќе речат не буткат професорите, бидејќи сме бугари. Видите кој абсурд станува во целата. И кај вас, Бога ми, и кај нас. Никакъв абсурд не става. Съобразно европейските и световните, модерни, демократични критерии, човек е такъв, какъвто се усеща. Тоест националната идентичност не се определя от правителствата, не се определя дори от паспортите. Определя се от вътрешното усещане на човека, от неговите познания за миналото на семейството му и така нататък, и така нататък. Аз искам да ви кажа, че най-вероятно и има македонци с български пасоши, които не се усещат българи, и обратно. Аз лично познавам хора, които дори не искат да взимат български пасоши, но се чувстват българи. Те казват, аз съм българин и без български пасоши. Македония. Вие нещо много спекулирате с този въпрос. Не ние. Ние имаме проблеми. За нас е най-лесно да не даваме никакви пасоши. Вашата теза дека треба сите македонци да имат бугарски пасоши. Не е нашата теза. Дури имавте конфликт со Волин Сидоров, со кој сте пријател, кој велеше дека јас не ја поддржам тезата на Божидар Димитров, јас сметам дека не треба пасоши да добие ни еден
граѓани кои живе надвор од Бугарија. Вие смете дека треба во Македонија, дека треба во Молдова, дека треба во Украина, дека треба не знам во некоја стара Бугарија, во Русија. Да, некој сега ще Булгарстан. обясня защо. Волен Вие си смете да дека сите треба да добијат. Значи се плашите дека бугарското население ќе стане малцинство во Бугарија, пошто сами гледате колку турци доаѓаат, колку имате роми во Бугарија, и ќе станете под 4 милиони во Бугарија. И сакате пасоши да дајте на сите. Ма моето момче, кой те е учил на журналистика тебе? Ти говориш повече от мене. Аз също съм, знаеш много добре, имам телевизионно предаване и знам, че въпроса на водещия трябва да бъде къс и кратък и да оставиш интервюирания да говори. Вместо това ти говориш по 5 минути и на мен не ми даваш думата. Дори когато започнем ме прекъсваш. Еве сега гледав, вие одговарате без нищо да одговорите 30 секунди. Знаете што значи 30 секунди во телевизијата? Тоа е многу. Знам, че е много. Тогава ти защо ми задаваш въпроса по 2-3 Јас ве прашав минути? колку треба пасоши. Ти правиш, ти не задаваш въпрос, а ти разговаряш за това каква е България, за какво и трябват пасошите и това не ни трябват бе човек. А не ве прашам, зашто треба да поделите толку многу пасоши по Украина, по Молдовија, по некоја тамо провинција во Русија, Защото по Македонија? по Конституция България е държава на всички българи по света. Тези 111 000 километра, които сега е България и в която живеят, да речем, 8 милиона души, 7 милиона. Конституцията 7 милиона и Од кои половина 700-800 милиони илјади се турци, некаде околу 2 милиони се роми. и 3 милиона македонци. Па сега може има повеќе кои ќе почнуваат да ги бројат нашите од доле од Ето, Македонија. виждате ли сега, виждате ли как се намесвате? Кой е журналиста тук? Аз отговорих колко хора има в България и вие веднага казахте. От които 700-800 хиляди турци, 2 милиона цигани и т.н. Тоест, почвате да обяснявате неща, които не сте ми питали. И аз признам дека вие сте журналисти, имате вие емисија на бугарска телевизија, плюс тоа сте директор на музеот, плюс тоа сте министер. Айде с тия толкова. Така е. Дошъл си с друга задача, моето момче. Тук не си дошъл да ми задаваш въпроси, дошъл си да ми изнасяш лекции. Лекции ще изнасяш другата. Господине министре, па јас не можам лекции да ви изнесам. И ми изнасяш? Ама не ви изнесам лекции. Как не? Ти тук що ми каза, че в България има 2 милиона цигани. Аз не знаех, например, че са толкова. Тоа се американски анализи, кои се направени за сите земји во Југоисточна Европа. Ето, аз не знаех и сега знам. Вклучително, значи не е И само... сега знам. Тоа не е само за Бугарија, туку е за Романија. Ето. Во Романија е уште потежок Ето. проблемот, бидејќи во Романија се некаде преку 8 милиони. Благодаря за лекцията. Така да не се работи за лекција, него само разменуваме тези. Јас ве прашам тоа што ја тези Не разменуваме тези, защото това не е било проблем на интервюто. јавност, а вие кажувате тоа што е интерес на бугарската јавност. Съжалявам много. Разговора ни приключи и интервюто.